Гледате дискусионно студио. В студиото са Иван Сотиров от Достоинство, отговорност, морал и Стефан Ташев, колега журналист. С тях в първата част на предаването обсъждахме изборните резултати, първите заявки, как се стигна до тях. Въобще за победители, победени и предсакани си говорихме. Сега ще продължим нашия разговор, но мисля, ще да започнем от нещо друго. Тъй наречената избирателна активност. За пореден път. Вече 4 избора не са друг. Всеки път едно и също се съобщава. Рекордно ниска избирателна активност. Рекордно ниска избирателна активност. И винаги тогава възниква тази тема. Обаче има 1,5 милиона мъртви души. Всъщност, какво се случва? Защо българските граждани, българският избирател в огромна своя част не иска да излезе, да се направи труда, да отиде до урните. Ще да кажа, сега е до машините предимно. Защото вече активни гласоподаватели, включително аз и всички хора, които са около мен. Аз общувам предимно с хора, които са били през годините активни политически. Всичките до последно питаха за кой да гласуваме, за никой не ни се гласува. Има изключително тежко разочарование. Аз с труд така отидох, разбира се, гласувах, но не може да се обвиняват хората, има нещо, това е големия проблем. Не само ниската активност, че огромната част от тези, които днес вчера са отишли да гласуват, гласуваха просто за срещу някой, не за някой. Гласуват хората масово за някой, просто за да не е другия, но нито са възхитени, нито разочаровани. Аз говоря включително хора, които са традиционни привърженици на дадени партии, включително хора, които са от актива на партиите. Изключително разочарование има. Сега, има нещо друго, което многократно е поставено и всички партии бягат. Аз имам подозрение, защото сега не ми се влиза в тази дискусия. В цял свят има активна регистрация, при която ще се излезе от това. Ти няма как да задраскаш 1 милион и кусор хора, които по закон имат избирателни права, но огромна част от тях са в чужбина. Ние виждаме, че каквото и да се говори, в чужбина имаш 100-200 хиляди активност, имаш над 1,5 милиона хора, които се водат в списъците, но те трайно не живеят в България и са незаинтересовани към момент. В Франция, Великобритания, навсякъде има активна регистрация. Първо, при активната регистрация ще се пресекат много възможности за манипулации, които се правят предимно по линия на ДПС. В малки секции. Но не само, да. Но основно това са партии, които имат позиции в малки секции, където са си само тяхни представители и могат включително да подписват и да пускат бюлетини за хора, които са в Турции не се връщат. Това ДПС масло го правят. И това всички анализатори са казали, че не са проблем рейсовете, които влизат. Това е легендарната секция. 250 гласа, 249 за ДПС. Това законодателство е направено така, че ти нямаш възможност дори и да имаш данни, да искаш експертиза, анализ, дали някой е подписал и е пускал бюлетини на хора, които изобщо не са стъпили в България. Нямаш, самият закон не го допуска. Самият закон се приема изборите, който такова от такова, как е съложени. Нали? Това, такава е системата, тя е благословена политически. Активната регистрация ще пресече тази възможност. Там ще се даде и възможността да вече да видим реално каква е активността. Но дори да стъпим на 5,5 милиона, каквато е, се води, че активното избирателно тяло в България, пак 2,6 милиона са някъде към 55% до 60%, което също са се съотнесено към активността в другите държави много по-ниско. Да. Активност... Нека да дадем думата на господин Ташев. Да. Бих добавил следното нещо. Машините. Никой не може да ме убеди в обратното. Има страх от машините, в хората. И мисля, че крайно време тези, а между другото тези, които наложиха машините, има такъв народ, изпаднаха с някакви стотни машините, изпаднаха от парламент. Да го маркираме само, но машините доста отблъскват хората, предимно и възрастно население. И видяхте вчера какво стана по различните секции. На някъде отказаха машините, на други места бълваха разписки, на трети места не знам какво си. И в един момент това не подкрепя машинния вот, точно обратното. Дали е страх? Дали е само страх? Или има и недоверие? Значи, хората, просто? Страх и недоверие от манипулации. Тоест, за какво да гласувам, като тя машината ще се направи каквото си иска? Дали се прави друга тема, но го чува. Да, машините са сглобявани са 2012 и 13 година някъде по Тайван. Докарани са тук, стояли са по някакви склада. Кой ви дава гаранция? Това е един таблет. Какво да се лъжим сега? Мислите, някой кой знае каква служба тия машини има, че не може да бъде манипулирано отвън.
Не съм сигурен, че не може. Имаше една стъпка в правилната посока, броенето на разписките. Не знам, нищо не се чува за тази разписки. Има ли някакви разминавания? За сега не са качени такива протоколи от СИК. Да видим дали ще бъдат качени въобще. Да видим дали са и броили, все пак. Така че това е едното. Второто, на хората им писна. Миналата година имахме три избора. Три избора плюс президентски избори, три парламентарни избори и президентски. Тази година е един за сега и до година имаме и местни избори. Няма какво да се заблуждаваме. Хората просто и се отвъртих, разбира се, от политиката, от това, което се случва. За нормалния човек би трябвало да има, да иска някаква стабилност. Не го разбирайте погрешно, не го да агитирам за някаква партия или да обяснявам, че една партия дава стабилност. Хората искат да има някакво предвидимо управление. До преди 8 месеца едни хора дойдоха тук с огромно самочувствие и разпредушиниха държавата, без да могат да направят абсолютно нищо. И виждаме резултат от това, което се случва сега, което трябва да търпим, 18% инфлация, нещо, което не се случва от 98-ма година на миналия век. Цели е, нека бъде обективни. Немалка част от тази инфлация е световен проблем. Тя е добре, добър. Световен, но в нашето ниво е над средното. Над средното. И тази склонност да раздаваш, да, която заявих им едва ли, да, на основната разграничителна линия, атакуваха Демократична България за единството около нещо, че там все пак има няколко икономисти, които са за по-голяма финансова дисциплина. Даваш пари, където наистина има нужда. Ти кога ги даваш, възможно, подкрепиш тия пари. Всички икономисти, дори които ги подкрепиха, имаха критика точно, че тази политика, която се води на раздаване, е проинфлационна. 7 милиарда изтеглиха кредит, 8 милиарда стяха там, дето, нали, което е факт, че при непрозрачните механизми и така нататък. Крадело се, безспорно. Добре, къде са парите? Крадело се, но не 8 милиарда ще спираш крането. Първата им програма беше, спираме веднага корупцията крането. 8 милиарда плюс 7 милиарда, 15 милиарда. Господин Сотиров, те не спряха корупцията прямо в пътното строителство. Те спряха пътното строителство и ремонтите. Значи, едно е да спреш корупцията, друго е да спреш... Сега, машинното гласуване, аз... съм в някаква степен привърженик на машинното гласуване. Верно, че има проблеми, то няма пълно щастие никъде, но все пак нека да учтем, че пък машинното гласуване решава въпроса с десетки хиляди излизаха недействителни, да, бюлетини. Да, това му е май единствено. Това е поради да не говорим и нещо друго. Не съм привърженик на преференцията, защото преференцията е една голяма измама, но така или иначе хората отиват да гласуват преференции масово, комисията не броят преференциите, защото това много им усложнява живота. Не, че има толкова, може би някъде има и манипулации, масово не се броят преференциите. При машините, аз винаги си пускам преференция, като гласувам машино, не за друго, за да мога след това си отворя секциите, поне гласувам за малка партия. Винаги гласувам за малки партии напоследък. Като гласувам и с преференция, те горе-долу за такива партии има по един глас на секция, след това си проверявам и ми излиза гласа. С преференция да си го откривам, идентифицирам го. Следно, преференцията, голямата измама, тя трябва да подмени на гласите, защото има голяма обществена подкрепа за пряк вод. Най-естествено да искаш да си избереш пряко хората, които те представляват. С преференциите вкарват хора, които са мулета за гласове. Да. Вкарваш някой, който хората си намират през него алиби да гласуват за партия, за която иначе пожизнено не биха гласували. Ако погледнете, в 95% от случаи ти гласът ти отива за партията, а този човек, за да стане депутат, той става или защото по принцип е на избираемо място, или защото все пак има някакъв допуск от партията. Как се открият купуване гласа? Гласуваш за бюлетина, прямо ще каже някаква измислена. А това да, там вече 100, да. Обаче номер 100 няма такъв, да, нали? 100. Да. Обаче, понеже ти е купен гласа, са ти казали в тази секция, купените гласове, да, ще дадат преференция 25. Нека много назад. Не, това е ясно. И ги отчиташ. Това е допълнителен проблем. Също може да се каже и за машините, нали? Така? Да, бе, то и при машините става същата работа. Машините ще да спрат купения вод, пък гледаме тук акции, не знам какво си, приказки. Освен това, те са с купения вод. Толкова хора заловиха купения вод. Какво ме интересуват тези нещастници, дето там занимават с търговия гласове? Излезна ли коя партия го организира? Някоя партия, някой политик, защото те не ги купуват гласовете, просто е така за спорта. Големи разкрития, да. То смисъл има да удариш партийните схеми, които купуват гласове, защото всички в една или друга степен се занимават с това. Имам обаче един конкретен въпрос, за да приключим с тази тема, да, макар че тя е огромна. Вие го казахте, избирателната активност всъщност не е чак толкова ниска, колкото ни обясняват, просто защото тези митишите милион и половина мъртви гласове не са съвсем мъртви гласове. Повечето от тях са мъртви. Част, това са си в чужбина. Това са гласове на хора, които по конституция имат право. Да, ти не можеш. Активната регистрация го решава този въпрос. Така. Това го изяснихме. Другия въпрос обаче свързан с избирателната активност. А не създава ли именно това...
отвращение от политиците, от политическата система въобще и от парламентаризма, не създавали възможност именно за изграждането, за много по-лесно изграждане на такива проекти политически, които прокарват някаква определена теза, удобна за олигарси или за външни сили и така нататък. Не, вече са президента. Абе така да е, добре ли за президента, хубаво. Добре, а какъв избор имат хората? Сега виновен е народа, виновни са избирателите. Плюс това е много. Това от наше време съществува като проблем. Чухте когато ли 2 милиона и 200 народа, хиляди, когато 2 милиона и 200 хиляди гласуваха 97-ма за СДС, всичките бяха умни, красиви, прекрасни. Като да. Дойде царя и гласуваха за него, изведнъж станаха прости, ограничени. Значи, миналите избори, като продължавам промяната, бяха първи, народа беше прекрасен. След това, като ги зарязаха 200 000 души, изведнъж... Как тези хора така изведнъж стават тъпи и прости и стават умни и красиви за 3-4 месеца? Това да така да се заклеймява... Това го четохте в уния на Прокопитата, нали, журналистите. Не знам. Там го четете. Значи, и по сайтовете, те са, да. Те са царе на това. Тази висока претенция, изобщо лепенето на етикети на електорати, на хора, които гласуват на избиратели за една и друга партия, е форма дори на расизъм. Защото тези хора се пишат на много либерални, на много проевропейски. Изобщо това заклеймяване и това е болшевишката мания, точно. Който не е с нас, той веднага става враг, заклеймяваш го, остракираш го. Днеска се радваха на един журналист до преди няколко дни, след това вече стана враг номер едно. Изведнъж. Точно болшевизъм и малуми. Не можем да обвиняваме никого в България, хората така са преценили. Приемаме, че над 90% от хората не са скупен вот, а са преценили така да гласуват. Много от негласуващите са хора, които доскоро са били активни. Това е точно. Начин също си изразяват отношението. Това е тяхно право. Благодаря ви за тази... По-скоро политици да се погледнат в себе си и да търсят причините в себе си. Благодаря ви за тази позиция, защото смисъл на въпроса ми беше друг. Не беше ли прокарана съзнателно тази тенденция, и то не от сега, не от тези избори, не от предишни, даже не от по-предишните избори. Вече от много време насам, пълно отвръщение от политиката, пълно натрапване на мнение, че с политика трябва да занимават само мошеници, за да може хората да се разочароват и така много по-лесно да се пробудват. Самите системни партии, така наречените системни партии, те. Никой не може да калкулира какво ще стане, ако има масово гласуване. Те могат да изпаднат. Има много партии, то точно ти, които най-много пищат срещу ниската активност, което при висока активност могат да потънат и под 4% бариера. Много претенциозно. Партиите, има едно лицемерие. Те водят кампанията по начин, по който да се затвори всичко в твърдите им ядра, защото не знаят какво ще стане, ако излезе. Този вод, който не гласува, той е протестен. Той не се знае къде ще се изрази. Mm-hmm. Той може да ги помете всичките. Те затова предпочитат да има ниска активност, пък след това лицемерно плачат колко е зле, че е ниска активността. И нещо, което пропуснах в първата част, но то е важно да се каже. Един от основните приоритети, ако искаме да защитим конституционния принцип, демокрацията и парламентаризма, е веднага да се формира мнозинство и да се стартира процедура за махането на, за промяна в конституция и махането на служебното правителство. Да. Това може да стане с обикновено народно събрание. Аз мисля, че там може да се събере широка подкрепа, защото всяка партия, дори и БСП, които имат пълното основание, защото тяхният Радев тръгна да унищожава БСП и той им нанесе такива удари, каквито никой не им е нанасил на БСП. Но тук е въпрос и принцип, не е само на някакво разчистване на сметки. Говорят много хора така наивничко, говорят това едва ли не президентско управление. Не, това е едноличен режим. Президентските републики, където ги има, има двукамарен парламент. Две камари, дори не една. А тук имаме риск при тази перманентна парламентарна криза, Радев да си изкара по-голямата част от мандата с еднолично назначени от него правителства без наличие на парламент. Това е край на парламентаризма в България. Разбрахме ви, господин Сотиров. Мисля, че и зрителите ви разбраха. Има едно но само в цялата теза, която развихте. Държа да го отбележа. Ното е, че за да мине такава промяна в Конституцията, да кажем, че ще събере мнозинство. Но за да мине, ще трябва да има все пак редовно правителство, защото... Ще трябва да има поне 6 месеца. Поне 6 месеца, от 3 до 6 месеца трябва да имаш парламент. 6 месеца е срока за гласуване между първо и второ четене. Вижте, и така, хубаво все пак в България да има и така един парламент и едно мнозинство 5-6 месеца. Дори мисля, че и двамата с колегата Ташев ще се присъединим. Обаче... Хайде да поразвенчаем още една глупост, без да обиждаме хората, разбира се, защото хората са такива, каквито са и тук и там. Но прословото твърдение е за изтеклите мозъци в чужбина. Сега като погледнем изборните резултати и видим как са разпределени за различни политически партии, например видим, че една партия като Възраждане има много по-висок процент в Западна Европа. Канада и Съединените. В Австралия в някои секции на първо място.
Не знам дали цяла Австралия печели. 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 Да. И тази добра. И в Канада също. Какво сега? Това ли са мозъците на България, които са изтекли? Не са мозъците това на България. Този парадокс вече се повтаря на трети избори. Ими има такъв народ беше обрал преди това гласовете. Да, между другото, ГЕРБ ги обираха пък по-преди това. Това май са същите другото, хора. Между другото, тук е един въпрос. Аз съм говорил с доста хора и доста хора ми пишат от там, където живеят. Примерно хора от Съединените щати, хора от Канада са ми писали. Включително и в Западна Европа, че там контрола на секциите е никакъв. Първо това да кажем. Примерно, на предните избори един човек ми беше написал, че в Нью Йорк секциите са организирали от самите хора от Възраждане са в секцията. Те раздавали там рекламни материали на хората, които идвали да гласуват. Тоест, това се върши в изборния ден. Колко е вярно, аз не мога да кажа. Но това го има. Силно се съмнявам, че някой контролира изборния процес в чужбина. Това, което става в Турция, няма да го коментирам, въобще вчера видяхте кадрите. Нали? Те не знаеха, той казва ДСП, ще гласувам, той не знае дори името на партията, не знае и български, нали? Това е друга тема. Чакайте, заправили впечатление, че за Турция риваха най-много тези, които най-много настояваха да падне ограничение. Благодарение да го кажем, благодарение Демократична България, миналата година бе сменен закона и се бяха увели и се увеличиха в Турция, след което на следващите избори Христо Иванов плачеше и каза, ама как може такъв вот от ДПС? Но, господин Сотиров... Въпреки това, ние тук сме го коментирали това. Преувеличението от 300 000 хора с право, които са българските турци, които мигрираха, малка част ходят. Сега гласуваха около 60 000, предния път гласуваха около 85-6 000. Това не е толкова малко, понякога е важно. Това не мога да промени картината. Но на въпроса. Прословутият мит за мозъците в чужбина. Абе, това мозъците на България ли са или са просто същата извадка, както ние имаме в България? И хора умни успели, значи, първо, и хора... Такива обобщения, квалификация, аз съм предвид. Първо, много малка част от българите в чужбина изобщо участват активно, за да могат те да представят какъв е състава на хората, които са от нашата диаспора в света. Второто, което е... има активни групи, защото тия технологии, които се прилагат в България, се прилагат и в чужбина. Там, където има, примерно, концентрирани групи на хора, които са отишли сезонни работници или други, които имат определени проблеми, там също можеш да организираш точно поради занижение контрол, че вън от страната. Значи, някои хора, като си мислят, че могат да правят там по линия на прайдовете организации да си организират вод, те не трябва да подценят възможността, че има и други групи, които могат пък да ги организират по друга схема. И да гласуват. И затова се получават тези неща. Иначе, като цяло България има една много вредна тенденция, тя не остана от комунизма, да се гледа на българите в чужбина, като на начин тези хора, които нали, при комунизма така бяха врагове на народа. Може да, и обратното обаче. Тези, какво търсят да дават тук, да се... Да, тогава бяха лошите врагове. Да, предали са страната, напуснали са. Всички държави използват хората, които са от тяхната общност, от тяхната диаспора в чужбина като лобисти. Това са, погледнете ги, евреите, като гърците, всичките, арменците. Ние си гледаме на тези хора вместо да... И има нещо още. Човек, когато е далеч от страната, той гледа по-идеалистично и го гони много повече патриотизм и носталгията, отколкото хората, които живеят тук. Защото ние всеки ден се сблъскваме и някой момент идва да вземеш да слезеш в тази държава. Докато хората в чужбина, те са запазили най-сакралното идеализма си. Да, той за това знае колко песни на Слави Трубов може да го разчувстваш. Затова там патриотизма е много по-силен дори в чужбина. В чужбина патриотизма е по-силен. Имате преди нещо друго. Хората зад граница се сблъскват, много хора не успяват да се реализират и се сблъскват там с тяхните проблеми, с тяхното левичарство и те по този начин почват, стават лесно. Това обяснение, защо толкова много процент русофилия има, така ли? Не, те не са точно русофили, но хайде. След той тук го има този проблем, че много хора, които живеят като консерватори, едва ли не виждат в онзи... престъпен режим в Кремъл, едва ли не, това само беше част от рекламата на Путин, да се представят защитник на консерватизма, на християните ценности. Как може един кагебист, един престъпник да се възприема, включително не и патриархата? Не развивайте тази тема, нямаме време още повече, че в петък я развивахме с Борислав Цеков, той е доказан. Те се срам за православие. Последен въпрос, буквално отговор с пълно две изречения. Времето ни наистина свърши. Нови избори кога? Господин Ташев. Говори се за февруари. Аз силно се надявам да няма нови избори, да не политици си вземат урок, защото
Вчера видях едно изявление, че на следващите избори, ако има бак скоро избори, хората ще пометат всички политици. И няма да се учудя, ако това стане. Господин Сипиров. Аз също се надявам да има в някакво вразумяване. За мен най-добрият вариант, с всичките критики, аз не съм гласувал за никой от тия парламентарни партии, но така или иначе най-разумният оптималният вариант, аз предирах и преди, когато Продължаваме промяната и Демократична България имаха мнозинство, те тогава, ако имаха къл, трябваше да ангажират ГЕРБ да участва в едно евроатлантическо мнозинство и тогава те щяха да водят играта. Ако нямаха комплексите, ако имаха визията и приоритетите. Все още има шанс за това, защото тогава предсказах, че ако тогава не се случи това, след това може да им се наложи да правят това вариант при много по-неизгодни за тях условия. Ако сега има предсрочни избори, аз мога да се подпиша, че след това те накрая ще бъдат принудени, като он е дето изял и бой, и султа, и така нататък. И накрая си платил. И накрая си платил. Колкото по-рано го направят, вече пропуснаха първата възможност, защото и вътрешния международния натиск ще бъде убийствен за тях. Те няма да имат полезен ход. Всякакви други варианти за сключване на ДПС и така нататък. ДПС нека да си го ползва там по евроатлантическа да подкрепи, но ДПС според мен ще дойде в повече, ако участва в един такъв управленски формат. Иван Сотиров и Стефан Ташев бяха мои гости. Благодаря ви, господа. Както винаги, времето не стига, но все пак... Но е наше. Добре. Беше.